Едно, две, три. Това е нашето перфектно семейство. Майката е бащата, бабата е дядото, дъщерята и сина. Някакви въпроси преди да продължим? Бабата и дядото са по-млади, май. Не е вярно. Ела по-близо да видиш. Те са по-млади. Бабата и дядото са продължат. Ако не си помните, скоро идваха и пастори, забравих името, бяха на 60 и нещо, а изгледаха като на 30. Браво. Те не са на 60, те са на 70. Те са на 80. Как е? Как? Сина се е позапуснал с това. По-корен, че той е модел, бе. Тук са качествата на родителите. Бащата е отговорен, внимателен, работлив. Насърчителен. Ти си ги писала. Насърчителен, подкрепящ, красив и интелигентен. Майката е обичлива, грижовна, чувствителна, всеотдайна, отговорна и подкрепяща. И затова има едно сърце. Затова има и сърце. Бабата и дядото са търпеливи, внимателни и винаги готови да помогнат. Като бебе са. Не само това. Дъщерята е любознателна. Снимате ли? Да. Любознателна, послушна, умна, игрива и мечтателка. Сина е услужлив, послушен, целенасочен. 3D, разбрах. Може да поглежда надолу. Умен, дигни му малко, че не виждам. Умен, уверен, И така. самокритичен, търпелив и красив. Може и сънлив да бъде. И общото, което ги обединява е, че всички са вярващи, затова сме сложили тази Библия по средата. Хора, ако ще чуете, защо няма едно Л, испанска библия. И решихме да не пишем навсякъде, че семейството е вярващо и затова има едно... Обичат да ядат мъфини с честни също. Благодарим на Жоро и Галя за идеята за мафините с чесън. Вашия най-новия хит на пазара. Най-скъпите мърфини. Браво! Моля адвокатът да бъде оставен за снимка на масата отзад.